Така, продължаваме след рекламите в мистична обстановка. Благодаря ви, че сте там. Между другото, отворихме и хитбокс, за да помахаме на, там на малцинството. Винаги много малко хора. Това е нещо като някакъв такъв елитен клуб на мистъджиите. Много малко хора, много малко дилей там. Поздрави на Jelly Gamer, Ultron, BG92 и кой още друг? Май никой друг. А, голям пенис е тук. FFCNB. Evil Queen също е тук. Страхотно. Така, и така, от хита ще превключваме, разбира се, и към Twitch-а, където също имаме да поздравим, разбира се, Шинона, The Raid, Liden, Extreme BG, Evil Queen е също тук. Тя е навсякъде просто. Весака и така. На номер 0879-545-879 чуваме следващият зрител. Ало? Или не го чуваме? Ало? Не го чуваме? Не го чуваме. Добре, изчакваме малко. Защо има толкова много кафета тук? Много кафета пиеме, според мен. А, рестартираме телефона. За първи път виждам телефон, който толкова често трябва да бъде рестартиран. Трябва да си купим нов телефон. А, той сам се е рестартирал. Явно се е поизморил. Трябва да му намерим заместник, между другото. Аз като видях какъв телефон ползваме за връзка и ми стана лошо. Но много забавно. Почти прилича на... По-добре да бяхме взели един от тези старите стационарни телефони с хибридно устройство. Изчакваме телефона да се рестартира. Така. А, и на Мусил Мор телефона непрекъснато се... рестартира. Добре, как върви нашата игра на Alienware? Ще разберем след секунда. Знаете, че даваме страхотни награди тази вечер. Един такъв тишърт, плюс един много як медальон, плюс къде е знамето? Къде го оставихме знамето? Ето го, да развеем този страхотен извънземен флаг, докато очакваме телефона да се рестартира. И ви напомним, че утре в 10 часа... Ай, бъд! Какво? Пак ще го рестартираме, така ли? Леле, дайте един телефон на те от Next TV, че се излагат направо. Предаване за високи технологии, за игри, един телефон нямат. Така, да, и ето това е другата награда, много яка, така че спечелете този пакет от награди, плюс един тишърт на Next TV. Ако влезете в Facebook страничката, ще видите последния пост на Alienware, може да го коментирате. Мисля, че въпросът беше кога, през коя година Dell закупуват Alienware. Не казвай. Между другото има доста грешни отговори. Така. Но всеки може да провери в интернет в наше време. Едно време, като няма интернет, представете ли си как са отговаряли хората на загадки? Библиотека. Това беше по мое време. И квестовете бяха по-интересни, защото нямаше решения и нямаше YouTube още. Представете ли си света без YouTube и без Facebook? Странно. Да, така е, със сигурност. Имаше само IRC чат, като този в Twitch отстрани. Но само чат. И ICQ имаше. Ти откъде знаеш за ICQ? Имаше ICQ. Абе, аз имам ICQ. Не съм влизал там сигурно от 5-6 години. И си спомням даже номера на ICQ-то ми. 397-1585. Не знам защо така го помня. Да, ще проверя дали още е активен. Съмняваме. Но ще го проверя между другото. Не се бях сещал за ICQ от много-много дълго време. Какво? MySpace. Имам в MySpace профил между другото. Също. Що? Кво? Ало? Да? Мист? Yes, sir. Да. Кой се уважа? Добър вечер. Красимир Тодоров. Здрасти, Краси. Представи се откъде ни се обажаш. Не сме се чували, мисля. От Димитровград. Вау, страхотно. Димитровград, новата мека на киноиндустрията, нали? Що бе? Няма киноиндустрия. Абе ще има, нали така говорят? Еми ще видим. Ще строят студия. Не знам какво става Димитровград, но мисля, че ще стане центъра на Вселената скоро, нали? Ние ще се надяваме, ще видим. Има ли свободни къщи, апартаменти за купуване да взема да... Много. Верно ли? Да. Ще намеря някое хубаво място в Димитровград, че идвам да... Благодаря ти. Ние не сме се чували преди, нали така?
Не, не сме. Много ми е драго. От колко време гледаш предаването? Еми, да ти кажа, от доста време. От доста време, викаш. Месеци, дни, години, колко? Еми, още в ММ. Страхотно. Малко по-рано представихме една игра в енциклопедия на квестовете Скизъм. Гледа ли този материал? Помниш ли играта? Не, не съм гледал нищо, даже вече съм на заспиване, че утре е работен ден. И викаш, последни сили е така, я да се пробвам. Еми, викам да ви кажа точно какво трябва да стане, защото вече да е да заспивам. Окей, да видим обаче, колеги, давайте и другата камера от време на време. Хайде да видим сега играта. Добре. Така. Да видим, аз без това при мен не играя, обаче още не съм отворил този сейф. Добре. Гледам тук вече на цената са го отворили. Отворен е сейфа, да. Всъщност ние имаме една единствена задача, останала последна. Да натиснем пак. Да, аз знам какво трябва да направя тази задача. Къде е връзката между... Значи се върнем в другата стая. Другата стая. Добре. Да. Така, какво там? И да дадем на самата графика отляво. На стената, добре. Да. Да видим отблизо с окото. Да, отблизо. Значи, може би трябва да минем една стъпка напред и тогава вляво. Най-вероятно. Да. Така, тук сме, гледахме и преди. Ето той казва, явно ние не сме натиснали. Най-сетне значи, това би трябвало да бъде... Да сложим... Най-вероятно да, трябва да навържиме предметите така. Но нека да видим... Трябва да сложим листа... Белия лист, да. Така. Така и после вече с молива. Страхотно. Добре, къде ни обягна това? Ние кликвахме по-рано, но явно не сме се сетили да наложим листи с хартия. Добре, да видим сега с молива. Мисля, че се копира вече на самия лист. Добре, готово. Пририсувахме, това е може би някаква карта. Прибираме в инвентара. Да, и явно това вече... И имаме нова цел. Задачата. Да. Новата цел е, че той казва, аз вече имам всичко, от което имам нужда. Трябва да взема куфъра си и да напусна, като трябва да се присъединя към експедицията. Но също така трябва да съм много предпазлив. Ако пропусна важни, интересни детайли, няма да мога да вляза... Няма да мога да започна... Няма да мога да открия нищо ценно, когато стартирам приключението си. Така, значи... Да ви кажа, като гледам доста работи, сте открили. Да. Спрямо моите. Спрямо твоите, ти си по-назад в историята, затова гледай сега. Ако искаш поигра още малко, той казва, трябва да взема куфъра си. Еми куфъра му, той трябва да има в неговата стая. Добре, бегом към стаята. Помниш ли кой номер е неговата стая? Номер 8, следващ. Number 8. Така. Ела тука, бе, приятели, вземи това микрофонче. Ела да гледаме. Така, трябва да минем от другата... Да, сега направо. Така, вътре сме в нашата стая. Според това, което открих в неговия офис, Копели е посветил последните си дни на някакво антропологично изследване. Така. Виждаш ли някъде куфара? Да, отляво до скрина. Добре. Отляво до скрина. Ето го. Леле, приготвихме го, закопчахме го. Почти е време за път, само че... Ще преминем ние на експедиция. Добре, какво правим сега? Еми, мисля, че трябва да идем долу при Николай Петров. Да се дадем ключовете, примерно. Добре. Значи да излезем от стаята. Добре, отиваме при рецепциониста или собственика на мотела. Да. Би трябва вече да се върна. Надясно.
Няма го. Освен нещо друго. Ми просто тръгваме. Аз да излезам направо. Да, излизаме. И гледаме как историята се развива. Добре. Пуснах на... достатъчно. Благодаря ти. Чао за сега. Чао, чао. Тръгнах на юг, за да се присъединя към експедицията. Majestic buildings unnerved me in a way I've never experienced anywhere else. They seemed like they were from a different world. Видях сгради, които силно ме впечатлиха, все едно те бяха от някакъв друг свят. I tried to ignore those repulsive and vivid sensations that had suddenly welled up like an old memory. Опитвах се да игнорирам някакви импулси, някакви усещания, които се появиха в мен като някакъв стар спомен. I'm on the last stretch of the journey before I reach the expedition base. Точно на края, финал на моето пътешествие. Преди да се присъединя към експедицията, най-сетне се надявах да открия доказателства за тази изчезнала раса. Колкото по-навече навътре навлизах в древните гори, толкова повече мъглата се сгъстяваше. Да видим сега къде ще се озовем. Добре. Твърде тихо е тук. Бихме добавили и твърде тъмно, нали така, Ате? Точно така. Добре. Очакваме следващия зрител сега. Толкова е тъмно, че почти нищо не се вижда. Някакъв кон, конюшна. Да видим кой е там. Да видим какви доказателства ще открием вече. А, какво? Да видим какви доказателства. Добър вечер, кой се обажа? Вал от Бърковица. Е, как е в Бърковица положението? Ами, добре, поне има... топло ти дни. Има ли извънземни? Има ли извънземни тази вечер над Бърковица? Насекъде има, да ти кажа. Нали? Да, чакай само секунда. Няма проблем. Че не знам откъде се чувам, да мутирам едното. Няма проблем. Мутирай телевизора и ни слушай през телефона. Значи, дай да видим да разгледаме сега докъде сме стигна. Хайде. Така, на ние този кон можем ли да го въседнем и да яздиме някъде ли? Няма активност, мисля. Ате, според теб можем ли да възседнем този не, кон? Не. Далеч сме от Assassin's Creed. Добре. Абсолютно. Вратата тогава. И на шега казано, наистина имате нужда от нов телефон. 100%. Значи задачата ни е, трябва да се присъединя към експедицията в базовия лагер в Патагонските гори. Да, ама ние трябва да стигаме някак до там. Да. Сега, тук в ляво има някаква барачка. Секунда да опитам да... Че играта е доста тъмна, между другото. Тъмна е, много е тъмно всичко. Значи от тук по принцип имаме посока напред, да видим и вдясно. Да. При мен наляво се виждаш. Е тук. Момент, не тръгваме напред, трябва да се върнем, защото нашия зрител не е казал. Така. Така, значи е тук, да. Добре. Сега. Момент, тука? Защото има дилей. Спокойно. Сега, обръщаме се наобратно. Ти искаше да видим онази барачка, така ли? Да, обаче сега кона като ни е близо. Ние трябва да се обърнем назад и да направим две стъпки назад. Просто има малък дилей между нас и теб и... така. Между другото, нещо интересно. На телевизора, като те гледам... ми е доста по-тъмна играта, отколкото на монитора. Обаче само през хитбокс е по-светло. През хитбокс. Всички да скачат в хитбокс. Бързо. Обаче той пък забива от време на време.
Добре, mm-hmm. продължаваме ли напред? И... Добре, давай на... наляво се вижда при мен, че. Наляво от коня ли? Момент сега. А, не, значи сме напред. С гръб към коня и продължаваме напред. С гръб към напред. Коня, да. Да. Позади делея бърка. Така, и тук в ляво имаме барачката. Да, добре. Синхронизирахме се най-сетно. Окото и да снимаме даже, ако може. Твърде тъмно е, не мога да видя нищо. В инвентара имаме само синия камък. А, тази, тук копирахме диаграмата от стаята на Адриано. И какво още? Само това. Добре. Значи, отделяме се от тук и оглеждаме къде имаме активност. Имаме тук врата. Минутисни на нея. Заключена е. Добре, да огледаме тук по земята. Ляво надясно. Нещо за активност. Викаш някакъв лост нещо. Може да пробваме с метал детектор. Метал детектор нямаме, даже и фотоапарата го нямаме, иначе бихме направили... Бихме штракнали със светкавицата. Което ще рече, ще трябва да намерим светлина. Значи да. Връщаме се. Добре. Тук не виждам... А! Свети така, нещо. Спираме тук, нещо свети, да. Давай натам. Натам, малко вдясно има някаква пътека. Да, значи вдясно. Нощта става все по-тъмна, колкото по-навътре влизам в гората. Сега, оглеждаме хубаво наляво, надясно. Отляво свети нещо. Обаче ще ти кажа къде ти да огледам. При мен е пълна тъмница в момента. И при нас. Тук имаме само направо. И стигнахме на малко по-светло място. Ето, най-сетне това е базовия лагер на Патагонската експедиция. Добре. Можем ли да влеземе? Да. Едва виждам. Трябва да намеря някакъв начин, за да пусна светлините. Трябва ми нещо... Ясно се вижда нещо. Я давай тук. Това нещо е... Трябва ми нещо, с което да осветя това място, казва той. Значи това не е предмета, който трябва. Дай да пробваме да вземем фенера. Не може да не може да го вземем. Отвънка ли? Което има отвънка, ако излеземе фенера да вземем. И да пробваме където имаме активност с ръчичката да натискаш. Не можем да вземем фенера. Но тук имаме посок още и напред. Дай напред да видим. Е тук в тия съндъци. Добре. Нещо като съндъци. Добре, сега ще ги проверим. Това са бъчви. Тук имаме активност. Натисни или не можеш? Доста неприятна тегавичка музика. Тя цялата игра, да ти кажа, е някаква сбъркана. Тегавичка. Може ли тук нещо да направим? Ате, ако беше там, ще да скочи в бъчвата и да се скрие и да се насере от страх. С извинение. Много е страшно. Не, ще да почне да се търкалям. Така, отдръпваме се от тук. Може би, ако вземем фенерче. Да, ами да проверим какво друго има покрай бъчвите. Приемаме активност. Долу има някакви отсечени дървета. Да, ама имаме ли активност покрай тях? Очаквам да намерим някаква брадвичка тук, но не се вижда. То така се намира брадва, да? Така а, вдясно намира... имаш нещо горе, ми се видя. Дясно горе? Да, е тук. Това пак са бъчви. Да, малко по-напред, но нека да се огледаме тук хубаво, за да видим... Надясно имаш камък май. Да. Или на нещо такова прилича. Няма там активност. И дай да видим къде има активност. Имаме посока... Не, нямаме... А, имаме посока още напред. Дай напред тогава. Добре.
Трябва да намери някакъв фенерче. Тук има нещо оранжево от дясно. Това прилича на кладенец или... Я да видим. Не точно, само секунда. Оранжевото от дясно искаш да го видиш. Мисля, да, че много бързо... Много бързо минаваме от едно място на друго. Задръж малко, е моя съвет. Ага. Да огледаме хубаво отляво, да видим всичко просто. Освен това, какво е според теб? Ми дай, доближи се да го видим. Това е някакъв съд, като кофа, може би. С въже. А, това е кладенец за ваяне. Кладенец, да, нали? Кладенец. Това е за кладенец. Да. От тук си наливат вода. Така. И друго имаме ли като активност? Тук вдясно нещо. Вдясно от кладенеца. Отдръпваме се. Вляво от кладенеца има ли? Така. Ето тук намерихме нещо между камъните. Дай да видим какво е. И даже го взехме. Това е малка кутийка, пълна с кибрит. Кибрит е на кутийка, нали така? Да. Това си е кибрит просто. Мхм. Добре, намерихме си кибритите, нещо с което да светнем. Обаче, нека видим и какво е оранжевото вдясно. Добре. И напред също, с което има. Добре, това добре. Са някакви артефакти за ритуали, които принадлежат на... Може ли отново? Може ли отново да натиснем на Калем? Да, да, да. Който е приятеля на моя Чичо. Радвам се, че той дойде да ни посети. Добре, дай да огледаме тук и да се връщаме в барачката, ако не намерим нищо. Да огледаме тук това място, добре. Наоколо, да. С някаква активност по земята особено. Трябваше да останем там. Тук още имаш активност? Да, да, имаше нещо. До дясната делва. Някъде горе имаше нещо при светна. Отгоре беше. Не. Това е същото. Тук е окото, а надясно, до кофата. Горе имаш кофа, малко по-надясно. Добре, нищо. Няма. Не. Ми... Да се върнем при кладенеца. Там от него имаш нещо зелено, долу. Като делвата, като я гледаш, трябва да се... Нека да се върнем обратно при оранжевата делва и да изчакваме малко нашия зрител, защото има дилей, да не бързаме така. Връщаме се и тук в ляво казваш ти има нещо зелено. Значи като застанеш има нещо като съндък. Зад... Както ти е делвата? В ляво. Поне така ми се виждаме. От наляво сега. Не. Има нещо, но няма активност. Това е чекмедже, но няма нещо на него. Значи ние нямаме активност тук. Ми тук май сме си свършили работата. Не се знае. Много... Малко време прекарахме тук. Ами дай по земята нещо да видим. Добре. Надясно, наляво. И пак делвата. Да. Това място тук, да речем, че сме го изследвали. Кладенеца също. Намерихме кибрит. Ми връщаме се в колибата. Добре. И с кибрита ще пробваме да го запалим за светлина. От бъчвите нищо не можеше да вземем, нали? Не. Да право паляме цялата къщичка. Тук има едно нещо на стената и мисля, че се справихме. Забралихме. Браво. Ейха. Даже май добре. Два лампи. Ако за първи път си получи награда от ваша, е добре. Що, не си получавал ли? Ами миналия път се обадих за... Бях с PES 2015-та. Обаче никой нищо не спомена за награда. Ти чак тази вечер казва. Ама ти писал ли си на Winners? То никой не ми каза да пише. Аз си говорих с Етиен. Нищо, той Етиен е млад, зелен, неопитен, не се е сетил. Сега пиши на Winners и ще ти изпратиме награда. Добре. Дай да видим на стената, не ми свърши времето. Свърши времето, приятелю. Свърши времето. За следващия зрител. За следващия зрител. Много се радвам, че се чухме.
Взаимно е. Взаимно е. И между другото, с твоите презентации на стари игри вдъхновяваш много. Верно ли? Аз мислих, че никой не ги гледа. Знаеш колко време съм прикарал пред 8-битовото Nintendo? Аз мислих, че... Имах две кутии с дискети. Верно ли, бе? Те беха редки такива. Castlevania, да. Е, жестоко. Супер. Еми, много мощно. Даже Metal Gear Solid съм играл за 8-битово Nintendo. Ники ти пляска тук. Ники, нещо ми се струва, че се забърква в някакви ретро рубрики тук, което много ме радва. Така ли, Ники? Един общо въпрос. Взето. Да. А Слави се казваше пича с опашката, нали? Абсолютно. Пича с розовото сако. Лилавото сако. На Слави сакото, някакви, да? Някакви контакти с него, защото аз съм голям фен на PlayStation. Контакти с Слави можеш да му пиш на страничката в NextTV. Той има, между другото, лична страничка, която се казваше... В той се едни такива сложни ги измисля. Абе, влез в Twitch сега и там ще бъдат добри нашите приятели да ти дадат линк към... Да, коя е... Слави, разстояние, ГД. Слави, разстояние, ГД, GD. Ще го намериш. Слави с... Слави с... И с... В Facebook ли да го търс? Да. Слави, разстояние, GD. Да, благодаря точно. Много, лека вечер. Встъпвам на следващия зрит. Благодаря ти за обажането. Супер. Кво? Ате, обяви ни много кратки реклами. Ами ще продължим с нашата мист игра, точно след рекламите. Моля. Ще да кажа по бокс. Как да кажем по нова телевизия. Но сме по бокс.